Здравейте, приятели! Днес се впускаме на поредното ни пътешествие с прекрасните кътчета на България и ще ви отведем в любимия ни Добрич. В това видео ще ви покажем приказния стар Добрич, ще се разходим из една от най-старите и красиви градски градини в България, ще ви покажем единствения по рода си паметник на хана Спарух и ще разгледаме една зоологическа градина без аналог в страната. Затова останете с нас, започваме! Още за влизането си в Добрич не може да не забележите един от символите на града – телевизионната кула. Със своите 146 метра височина тя отстъпва единствено на кулите в Русе, София и Пампорово. Продължаваме по булевард 25 септември и вниманието ни е приковано от един страхотен паметник – този на хана Спарух. Той е издигнат по повод 1300 години България и е най-внушителният паметник на основателя на първата българска държава. От тук се отправяме към центъра на Добрич. Това е един от градовете с най-голяма пешеходна зона. Първата ни спирка по нея е ансамбъла, който образуват църквата Свети Георги и етнографската къща. Църквата е строена с дарение от обдолюбиви българи през 1843 година. Опожарена е по време на Кримската война и е възстановена през 1864. Храмът е изключително впечатляващ отвътре, особено с тъмните си стенописи. Точно до църквата ще откриете и етнографската къща. Построена е в периода 1860-61 от неизвестен народен майстор Балканджиев, типичен за възрожденската епоха архитектурен стил. В наши дни къщата е реставрирана и превърната в музей. Нейната уредба представя бита и поминъка на добруджанското население в края на 19 и началото на 20 век. Точно в центъра на Добрич, скътан между няколко сгради, ще откриете и архитектурния комплекс Стария Добрич. Тук времето е спряло, но в добрия смисъл. Връщате се поне един век назад във времето и може да видите изключителни майстори, гранчари, дърворезбари, ковачи, както и майстори, сладкари или пък да пробвате кафе на пясък. На нас най-силно впечатление ни направи гранчарското ателие, където проверихме здравината на изделията по начин, който малци на гранчари ще посмеят да ползват. Специално внимание ни обърнаха и в ателието за дърворезба, където ни демонстрираха как се правят первази. Изобщо, Добрич е град пазител на традициите и историята. Град, който пази и развива културата си. Град, в който на всеки ъгъл се натъкваш на нещо красиво и любопитно. Така, например, попаднахме и на паметника на генерал Иван Колев, освободителят на Добруджа и бащата на българската конница. По време на Първата световна война той успява да отвоюва от Румъния цяла Добруджа чак до делтата на река Дунав. Тази история ни отвежда до военното гробище в Добрич, в което са погребани загиналите в боевете край града през 1916. Вечен покой тук са намерили 3000 войници от 7 националности и 4 вероисповедания – българи, руснаци, румънци, германци, турци, сърби и евреи. Любопитно е, че в тази битка българите са били в съюз с германци и турци срещу нахлулите руснаци, румънци и сърби. Днес надгробните плочи са обновени, а малка експозиция разказва историята на сраженията. И след като споменахме за високо почитания тук генерал Колев, искаме да ви разкажем и за още едно име, оставило траен отпечатък в историята на Добрич – Йордан Йовков. Любимият на поколения, български писател, живее в Добруджа около 10 години, но тя остава неизменно негово вдъхновение през целия му път. Във всяка моя работа, мисълта ми е там. Там е моят пейзаж,
Там са героите ми, битът, работата и съдбата ми, споделя Йовков. Затова и в Добрич се намира дом-паметник, който и днес разказва за творчеството му по интересен и вдъхновяващ начин. Изключително впечатление прави рисуваната керамика на стената, която се казва в света на Йовковите герои. А сградата на музея е носител на най-високото архитектурно отличие Архскар. Тук, освен за творчеството на Йовков, има отделен кът и за легендарната ни поетеса Дора Габе. Но стига с история, нека се върнем в настоящето. Последните няколко години в Добрич полагат огромни усилия за осъвременяване на публичните сгради и инфраструктура. Затова са ремонтирани редица улици и училища. Чудесно поддържана е и градската градина на Добрич, а тя не е като другите градски градини. Също като църквата в центъра носи името на Свети Георги. Но всичко тук започва през далечната 1867 година, когато местният общински съвет гласува 1380 гроша за закупуване на дървета. Тогава на терен от 15 декара започва изграждането на втората най-стара градска градина в България. За това свидетелстват 6 ясена, които са в началото на парка и днес са защитени. В годините местната управа не спира да полага грижи и да разширява градината, а днес тя е истински оазис, поддържан по най-добрия европейски образец. За финал на видеото оставихме Добричкия зоопарк. Той е основан с помощта на дарение от Швейцария и е направен по образец на зоологическата градина в Цюрих. Няма как да не ви направи впечатление, че щом влезете вътре, веднага имате усещането, че вие сте на гости в дома на животните и те не са изолирани от вас. Разбира се, за това спомага и липсата на опасни хищници, но пък градината компенсира с изключително редки видове коне, лами, камили, зубри и европейски бизони. Тук има и зелено училище, което учи децата как да пазят природата и животните. С това поредното ни вдъхновяващо пътешествие приключи. За нас беше удоволствие да опознаем и да ви покажем сърцето на Добруджа. Ако и на вас ви е харесало, помогнете на красивите истории от страната ни да стигнат до повече хора, като ги споделите с вашите приятели. Ние сме България на Длан, а днес ви показахме Добрич.